Медицински сестри от Хасково отпътуваха за Пловдив, за да подкрепят националния протест. Стартира строителството на новия център за деца с увреждания. С кръшно хоро в детска градина 8 март посрещнаха баба Марта. На 1 март вие гледате новините на ITV. Честита баба Марта! Близо 50 медицински сестри от Хасково отпътуваха рано тази сутрин за Пловдив, за да подкрепят националния протест, който се организира във всички по-големи градове на страната. Основното искане на жените в бели престилки е еднаква стартова заплата за всички в размер на 2 минимални работни заплати за страната. В 9 часа сутринта 50 медицински сестри от Хасково се събраха на площад Спартак. Тъй като в Хасково протеста не се състоя, ние отиваме в Пловдив, ще се влеем в тяхния протест, тъй като исканията ни са еднакви за всички. Основното искане на медицинските работници е еднаква стартова заплата за всички в размер на 2 минимални работни заплати. Другите искания ни са промяна на категорията труд, заплащане вече според натовареността, на зависимост от отделенията, има спешни отделения, кардиологии и така нататък, по-тежки отделения. Съответно там по-високи стартови, нали, по-високо заплащане, адекватно заплащане на извънреден и нощен труд, където извънредният труд в много места вече не се заплаща. В момента основното трудово възнаграждение на една медицинска сестра е 700 лева, като след удръжките, въпреки продължителния стаж, остават чисто не повече от 600 лева. Как живеете с тези? Трудно. Кажи за съпруга ти, че е в чужбина. Избяга в чужбина да работи, защото просто с тези заплати. И тя е натам. Да, и в един момент и ние ще заменим натам. В крайна сметка с тези заплати не можем децата да си пращаме на училище, да ходим на работа и да живеем нормално, един достоен живот. Хората са категорични, че ще продължат да протестират, докато исканията им не бъдат изпълнени. Продължаваме и настояваме. Ще бъдем упорити този път. И така пак от 1 април пак нов протест. Следващия път се надявам повече кураж и смелост пред общината да бъде протеста, а не да се вливаме в други градове. Така жените в бели престилки потеглиха с личните си автомобили да подкрепят протеста на колегите си в Пловдив. Програмата България 2019 бе представена днес в центъра на Хасково. Инициативата цели да бъдат разяснени възможностите за провеждане на референдуми. С референдум няма клиентелизъм, защото депутата местния, например, от този регион, облагодете са само тези, които са от ближния му кръг и така наречените местни бизнесмени. Но обикновения граждани на града, когато има някакъв проблем, независимо от каквото е естество, не може да се обърне към него, не може дори го намери. Инициатори на референдуми България 2019 бяха днес в Хасково. Разяснението започна в 16 часа и 30 минути на площад Свобода. Основната идея е народа да участва в управлението на държавата. Референдумите трябва да бъдат по всички въпроси, за да има независима съдебна система, мажоритарен избор и отзоваване, честни избори и достойни доходи. В закона за референдумите, така наречения закон за прякото участие на гражданите, държавата, власт и местното самоуправление, е записано член 9 алинея 1. Народа може да се произнася с референдум по всички въпроси, които са от компетентността на Народното събрание, т.е. на парламента. Както казах, народа може да прави всичко, което може да прави депутата. И не се сещате сега в момента, ако има национален референдум за вот на недоверие към правителството, как би гласувала по-голяма част от населението на страната. При всички очевадни проблеми, които ежедневно ни за... Просто се превърне ежедневния живот на българина в една анархия, за да не може да се осъзнае българина какво става. Всеки вижда грабежите, всеки вижда лобизма, всеки вижда шуруфаджанащината навсякъде. Но всеки си трае, защото особено на местно ниво феодализма е заглушил всичко. Референдумите ще бъдат инициирани с подписка през месец юли, заяви още Росен Миленов. Сред идеите са главният прокурор да се избира с участието на народа, референдумите да паднат от 400 000 на 70 000 подписа, изборните комисии да се определят от местното население и други идеи. Повече може да се научи на Facebook страниците Референдуми за справедливост и Да живее България, както и на сайта договорът.com. Протестиращите в Хасково заявиха, че утре от 14 часа и 30 минути ще има автошествие. Сборният пункт е на паркинга на Ямача до стадион Хасково.
Първа копка на Дневен център за подкрепа на деца с увреждания и техните семейства бе направена днес в Хасково. Той ще се намира до училище Кирил Методий. Центърът се прави по проект на общината и е финансиран по оперативна програма Региони в растеж. Отпуснатите средства са в размер на 814 271 лева. За благополучие на новото начинание, отец Никола отслужи водосвет и отправи своята благословия. Бог Господ и явися нам, благословен гради во име Господне. Полагат се тия основи в името на Отца и на Святия Духа Вим. Дневният център за деца с увреждани и техните семейства ще бъде с капацитет до 30 места за дневна грижа и 60 места за консултативни услуги. По проекта се предвижда още изграждането на ново преходно жилище за деца от 15 до 18 годишна възраст и разширяване капацитета на съществуващ център за обществена подкрепа посредством изграждането на център за спешен прием. Днес в този така слънчев и празничен ден дадахме началото на едно начинание, което е особено актуално и необходимо за нашата община. Това е изграждане на обект за нашите деца от община Хасково с специални потребности. Община Хасково и в миналото, и сега, и за бъдеще винаги полага грижи за тези деца. Те са част от нашето общество. С този обект обхваща три модула, вие вече го разбрахте, съобщиха го, дневен център, спешен център и преходно жилище. Това ще бъде обект, който нашите деца ще получат така добри условия да се развиват, да не се чувстват пренебрегнати от обществото. Градоначалникът и управителят на фирмата изпълнител инженер Ботко Михайлов дадоха символичен старт на строителните дейности. Изпълнителите на обекта дадоха уверение, че могат да приключат строителството предсрочно. Очакванията са до края на годината новия дневен център за деца с увреждания да бъде готов. Забой в час по физкултура сигнализира родител на ученик. Спречкването станало вчера в средно училище Васил Левски. Директорът Милена Михайлова отказа коментар и се опита да наложи натиск върху медията ни. В сряда бе отбелязан Международния ден за борба срещу тормоза в училище. Само ден по-късно се е стигнало до бой между петокласници в Хасковското училище Васил Левски. Ситуацията се е разиграла в час по физкултура. Тогава Кремена Хазарян и неин съученик се скарали. Ние играхме, обаче той ме обиждаше, че съм не можела съм да хвана топката, имала съм кашкаварени ръце и няколко пъти така. И на мен ми стана малко неприятно и се преместих в другия отбор. Само, че той каза, виж си ти каква си, нямаш смелост да играеш, не можеш да хванеш топката, виж си ушите, каква си грозна. И аз отидох до него и му казах, че не искам проблеми, само, че той ме бутнал там и аз го бутнах, започна боя. И той ме ритна два пъти в корема, взе топката от един наш съученик и ме удари с нея по главата. Кремена е била откарана в спешното отделение от своята майка. Детето е било преднасочено за преглед в хирургичното отделение. Лекарите казаха да я наблюдаваме, ако продължи да я боли коремчето, да я заведа пак в хирургия. Акцентът в случая не пада върху конфликта между двете деца. Никой не търси отговорност и на самата учителка. Интересна е обаче реакцията на ръководството на училището. Два дни поред търсим за коментар директорът Милена Михайлова. Вчера тя нареди на охранителя в училището да не допуска медии в сградата. Днес в телефонен разговор отказа коментар с думите да не я занимаваме и тормозим, а да отразяваме само хубавите неща. Впоследствие Михайлова се опита да наложи натиск с цел репортажа да не излезе в ефир. Тази реакция е опасна, особено по тема толкова наболяла за българското общество, а именно агресията в училище. Тук възниква въпросът как да се справим с тормоза от деца върху деца, като голяма част от училищните ръководства се опитват да потулят проблемите вместо да ги решават. Очаквайте продължение по случая. Ще търсим становищата на компетентните институции. Професори и академици по история се събраха в Хасково, за да отбележат заедно Деня на историка. Срещата се състоява в залата на Регионалния исторически музей. На нея присъстваха граждани и ученици. Те имаха възможност да изслушат лекциите на академик Васил Гюзелев и на професорите Георги Янков, Димитър Саздов, Евгения Калинова и Искра Баева. Първата лекция бе на академик Васил Гюзелев, а темата – мястото на България и българите в Европа и европейските народи през средновековието. Блясковото съзвездие от изумителни постижения книжовници като Климент Охридски, Наум, Йоан Екзер, Константин Преславски, Чернодиец Храбър, Григорий Мних,
презвитер Козма, чернозизец Петър и напоследък се откриха имената на други книжовници от този така наречен Симеонов кръг. И това съзвездие очерта златния век на българската книжнина, неповторимо явление в развитието не само на славянския свят, на европейската културна история. Организатори на историческата конференция са Община Хасково, Регионално историческо дружество Клокотница и Регионалния исторически музей. Този път ще може би нашите съграждани ще могат да ги прочитат допълнително, защото ще се опитаме да издадеме тази конференция, да направим една книжка и да издадеме, но може би ще е втората половина на годината, защото, нали, знаете, че трябва и средства. Преди конференцията се проведе среща с кандидат-студентите по история, на която преподавателите от Софийския, Пловдивския и Великотърновския университет запознаха зрелостниците с новостите и промените в изпитите. Знаете, че напоследък информация може да се научи по интернет, въобще всяко училище има страница и напоследък стават малко по-слабо посетени тези наши срещи с кандидат-студентите. Деня на историка е важно събитие в българския културен календар. Той се отбелязва за 46-та поредна година. 140 години от рождението на Александър Стамболийски отбелязаха днес членовете на Общинската структура на Земеделския съюз в Хасково. С почет те поднесоха венци и цветя на паметната плоча на патрона си пред сградата на областната администрация. На 1 март се навършват 140 години от рождението на големият земеделски водач Александър Стамболийски. На тази дата всяка година земеделските съюзи от цяла България се прекланят пред делото на великият български политик и реформатор. Церемонията в Хасково започна с кратка биография за живота и делото на именитият българин. Александър Стамболийски, роден на 1 март 1879 година в село Славовица, Пазарджишко. Завършва първоначално училище в родното село, а гимназия в град Ихтиман. След това постъпва в земеделското училище в Садово, а през 1898 година завършва Плевенското лозаро-винарско училище. От Регионалният исторически музей припомниха и последните посещения на Александър Стамболийски в Хасково. От тази балкон на даска от Димитровото здание той произнася последната реч в живота си, защото малко след това става преврата. И от този балкон той казва: след драги граждани и селени, след 10 години всички банки, всички складове ще бъде всичко ваше. Александър Стамболийски е убит няколко дни след преврата на 9 юни срещу воденото от него правителство. Родната му къща, както и вилата му в село Славовица, днес са музеи. На негово име е кръстен и град Стамболийски, намиращ се между Пловдив и Пазарджик. Дарик Радио Хасково отпразнува своята 20 годишнина. По традиция, програмата на днешния ден е празнична, а зад микрофоните в студиото сядат известни обществени личности. Кой замени водещите днес, вижте в следващия репортаж. Честит 1 март, баба Марта, уважаеми слушатели на Радио Дарик. Следват новините от студиото на Дарик Хасково, което днес празнува своя 20 рожден ден. Затова и с първата заредена емисия новини пред микрофона е кметът на Хасково Добри Беливанов. Забранени за внасяне продукти в страната са иззети при проверка от икономическите полицаи съвместно с колегите им от районно управление Свиленград. Първият гост на колегите от Дарик Радио бе кметът на Хасково Добри Беливанов. След малко мястото музея началникът на Хасковското районно управление на МВР Иван Расоков. В интерес наистина доста притеснително. Надявам се, че съм се справил. Но наистина, като за първи път, си е тръпка. Какво ще пожелаете на колегите от Дарик Радио? Да бъдат най-напред много здраве, късмет и да бъдат живи и здрави и да бъдат наистина обективни журналисти най-вече. Областният управител Станислав Дечев пък откри регионалната програма с 4 гости от Младежкия областен съвет за иновации. Те коментираха съдбовните дати за България в празничния календар. А кметът на Димитровград Иво Димов срещна слушателите с млад лекар, избрал живота в крепост пред работата в столицата, а по-късно разговаря с инвеститори на двете нови фабрики в района. Здравейте, дами и господа! Честита баба Марта! Да сме живи, да сме здрави и нека от днес нататък слънчевите дни и позитивните новини да бъдат преобладаващи.
Ако се питате защо съм в студиото като водещ, това е защото вашето, нашето любимо радио днес прави 20 години от първия ефир през далечната 1999 година. Абсолютно комфортно винаги е тук в Дарик Радио. Използвам вашия ефир, за да пожелая на радиото много успешни дни до сега и от тук насетне. 20 години са много време за една медия и е показателно това, че Дарик се утвърди като един от стожерите в информацията, в новините. Пожелавам им преди всичко здраве, да продължават със същия дух, с тази класа, която демонстрират ежедневно. Ние ще им помагаме с каквото можем, така че да бъдат живи и здрави и нека заедно да празнуваме и 30-ти им рожден ден. 20 години Дарик Радио Хасково, 20 години животът на област Хасково в звук, с пълната палитра от емоции. Това са наистина стотици цветни съдби. Милиони човешки и политически истории, делници, празници, сълзи, усмивки, трагедии, радости. Ефирът е магия. Магия е, защото вярваме, че все още думите имат вълшебната сила да творят добри чудеса, да променят човешки съдби и живота. Вярваме, че така и ще бъде. Още много чудеса пожелаваме и ние на колегите от Дарик Радио. Нека в ефира им звучат повече добри новини и още много по 20. С концерт на площад Свобода Хасково отбеляза Деня на самодееца. В празничната програма се включиха 18 читалища от общината. Днес отбелязваме двоен празник. На 1 март връзваме червено-бели амулети за здраве и си пожелаваме щастлива и плодородна година. На днешния ден обаче празнуват и хората, които отдават време и сили и упорито работят за запазване на българските традиции, култура и дух. Днес на площад Свобода организираме концерт по случай Деня на самодееца и настъпването на близкото настъпване на пролета, Деня на баба Марта. Като концерта ще вземат участие читалища от общината и от областта. 18 читалища ще участват в концерта с свои групи. Имаме едно читалище, което участва с кулинарен клуб и с работилничка за мартеници. Първи на сцената се качиха жените от певческа група Войводска китка към народно читалище Отец Паиси в село Войводово. Концертната програма продължи с изпълненията на трио за народни песни към Народно читалище Климен Охридски и ансамбъл Златна Тракия. Празничната атмосфера бързо привлече вниманието на минувачите и за няколко минути площада бе препълнен от хасковли и дошли да се полюбуват на българските народни песни, танци и обичаи. Мартиницата се смята за амулет, който предпазва от зли сили. Бялата вълна в мартиницата предвещава дълъг живот, а червената – здраве и сила. Деня на самодееца се организира традиционно от народните читалища и община Хасково. Баба Марта, да сте живи и здрави, весели и засмени, рубини и червени. Хасково ще отбележи тържествено 141 години от освобождението на България 3 март. Официалната церемония и празничната програма ще се проведат на площад Свобода от 11 часа. Там ще бъде издигнат националния флаг, а пред паметника на незнайния войн ще бъдат положени венци и цветя. В 11:30 започва концерт в подкрепа на световната инициатива «Пробуждане с хоро», в която ще вземат участие ансамбъл Хасково и фолклорни клубове от града. Справо хоро и облечени в народни носии, децата и учителите от Хасковската детска градина 8 март посрещнаха баба Марта. В празничната програма се включиха и някои от родителите. Деца, родители и учители извиха кръшно хоро в двора на детска градина 8 март.
Пъстрото тържество е по случай Баба Марта и в навечерието на 3 март, освобождението на България. Днес е един ден изпълнен с много-много емоция, виждате с много цветност, с много красота. Днес е 1 март, един знаков празник за нас, за детските градини. Ние го съчетахме и с 3 март, и с инициативата Пробуждане с хоро. И днес нашата детска градина се пробуди с хоро. Всички учителки посрещнаха сутринта децата, облечени в народни носи. Целта на инициативата е възпитанието на подрастващите в родолюбие и патриотизъм. Едно гълъбче бяло платно е постаряло, на цялата моя родина превърната в чудна градина. Под него зеленей се тревата, зелени се шират полата, зелени са даже реките, зелени са на мама очите. В детската градина на улица Мадара се обучават 306 деца. Те са разпределени в 3 яслени и 9 градински групи. Ти какво знаеш за днешния празник? Че баба Марта ни подарява мартенички. За какво? Защото да сме живи и здрави. И както традицията повелява, децата и техните родители бяха закичени с мартеници. Дай твоята баба Маричичка! Дай баба Марта да ти вържи мартеничка, да си бяла и червена. С напълно нова украса тази година община Димитровград поздрави жителите и гостите на града по повод 1 март. В атракция се превърна пейка пред общината, украсена специално за празника. Община Димитровград отново изненада своите жители и гости с най-новата си атракция – интересно украсена пейка за баба Марта. Тя веднага се превърна в любима за минувачите, които не пропускаха да се снимат за спомен. Големи пижо и пенда също красят входа на администрацията. Нови стилизирани мартенички създават настроение и на други места в града. За втора година посетителите, които ползват административни услуги на гишетата на първия етаж в общината, получаваха мартеничка «Аз обичам Димитровград». На сградата на администрацията е поставен и нов 30-метров триколор по повод наближаващия 3 март. Програмата за националния празник Димитровград започва в 10 часа на централния площад. Празничен концерт на симфоничния оркестър ще се проведе в театър Иван Димов на 3 март от 19 часа. Ще бъдат представени произведения, които не са изпълнявани на хасковска сцена досега. Входът е свободен. Празничният концерт е под надслов 141 години от освобождението на България и ще включва само и единствено произведения на български композитори. За пръв път ще бъде изпълнено и произведението на солиста на вечерта Красимир Тасков, което е написано специално за симфоничният оркестър към община Хасково. Една пиеса специално за нас, посветена на нашия оркестър. Това ще и бъде премиерното изпълнение за Хасково и изобщо премиерното изпълнение на много интересна, много красива пиеса «Кръстена предание за Орфей». В програмата са включени още произведения на българските композитори Марин Големинов и Атанас Атанасов. Предстои един изключително български концерт на най-българския празник. Концертът ще се проведе на 3 март в театър Иван Димов от 19 часа. Входът е свободен. Баба Марта посети днес и децата от детска градина Родопчанче. В спектакъла взе участие целият колектив на градината, а каузата беше благотворителна – да се съберат средства за лечението на 11-месечната Ели. 2200 лева бяха предадени на бащата на момиченцето, а той смята да ги дари на две фондации, търсещи лекарство за болестта й. И щастливи дълги дни. Ще раздам сега на всички тези прекрасни мартенички. С това пожелание се обърна баба Марта към мълчуганите от детска градина Родопчанче. Преди пристигането й те се запознаха с вещицата и добрата фея, пролетните цветя и животните в гората. Не станете животинки, събудете се гадинки. Духа вече топъл юг. Баба Марта идва тук. Целият спектакъл е дело на учителите и помощния персонал на детската градина и всички с удоволствие участваха в него. Освен, че превърнаха деня в празник за децата, от градината имаха и друга цел. Да подпомогнем Ели,
Събраните средства от благотворителния спектакъл, благотворителния базар и всички събрани дарения ще предоставим на господин Кацаров и на фондацията, която ще подпомогне лечението на нуждаещите се деца. До този момент е събрана сумата от 2200 лева, като продължаваме да събираме. Средствата бяха предадени на бащата на момиченцето Антон Кацаров. Той ще ги предостави на две фондации, които набират пари за разработката на лекарство за рядкото заболяване на дъщеричката му. Опитваме се да се справяме, да се борим, да не се отдаваме на тъга и отчаяние. Опитваме се да се справяме, макар и все още да нямам адекватна терапия за това заболяване. А имате ли надежда? Надежда винаги, защото правим каквото може по силите и надеждата остава. Още по-голяма надежда на родителите на Ели вдъхват благотворителните инициативи, в които се включиха Община Смолян и училища в града и областта. Инициативи, към които сега се присъединиха и малките родопчанчета от детската градина. Тази година отново ще има Роженски събор, обявиха на пресконференция от Община Смолян. Мащабното събитие ще се проведе от 19 до 21 юли. Роженският събор се организира от Община Смолян в партньорство с Сдружение Рожен наследство в бъдещето. След 2-годишна пауза мащабното събитие ще се проведе отново на Роженските поляни от 19 до 21 юли. Мащабът е национален. Ние сме водещи Община Смолян. Основната тежест пада на нас като организация на фолклорната част. Но няма да откажем съдействие от други общини. Както казах, че Чепеларе вече са заявили. Сигурен съм, че както и преди и Баните ще искат, и Девин, и което е и хубаво, защото Рожен си е марка и няма по-добър начин за реклама, популяризация на нашия край. На 4 сцени ще се даде възможност за изява на фолклорните състави и изпълнители от цялата страна. 80 000 лева е заделила в бюджета си общината, за да организира националния фолклорен конкурс, който е в основата на събора. На поляните ще има и ресторанти и търговски обекти, където занаятчиите да представят продукцията си. Изграждаме търговски обекти и отдаваме под наем на тези, които желаят. Идеята е да вкараме един стил, и ви сами видяхте 2 години, че всичко е еднотипно, стилно, красиво, да няма такива свое, как да кажа, ни свое творение, да няма различни по цвят и по изпълнение обекти и най-вече да съдържи, тук става въпрос, нали, на една доста добра хигиена. Вход за събора няма да има, паркингите също ще са безплатни. От общината обещаха да се погрижат и за добра организация на движението. Откриването ще е на 19 юли, но още не са ясни участниците в него. Ще поканим всички институции, включително и президента. Тук няма две мнения по този въпрос. Рожен е национален. Няма как и не бива да има политики за това мероприятие, така че каним всички институции. Роженските поляни отново ще бъдат украсени с огромен български трибагреник, а по обяд и в трите дни на събора ще се извива голямо роженско хоро. Тази неделя Хасково ще изиграе първия си мач от пролетния полусезон. Футболистите на Емил Ангелов посрещат Марица Пловдив. На националният празник на Република България, 3 март, от 15 часа Хасково 1957 ще посрещне Марица Пловдив. Хасковли ще търсят реванш заради загубата с 3 на 0, която допуснаха от пловдивчани в началото на сезона. С нетърпение очакваме този мач. Отбора на Марица е един от класните отбори в групата и така... Радваме се, че именно първия матч за полусезона е с тях и така ще имаме някой състава в следващите матчове и така надявам се и доста хора празник е все пак да дойдат и да подкрепят отбора на Хаска. Днес с отбора тренира и Юлий Шекеров. Както вече съобщихме, нападателят претърпя контузия по време на контролна среща и миналата седмица бе на прегледи в Германия. Юлий имаше проблем там след тази контрола, която изиграхме с U19 на Авере. Ходи до Германия, мина прегледи, би инжекции. Така в момента на по-лек режим е тренировачен. Така ще го включим в групата. Евентуално той още не е готов, но ако се наложи последните 10-15 минути, да се надяваме, че няма да влиза да помага. Да се надяваме. Иначе той е един от футболистите така местен, който разчитаме много на него.
и да се надяваме, че ще дигне така нивото на отбора. В останалите матчове от 19-ти кръг Свиленград приема Миньор, Левски Карлово, Черноморец, лидерен Нефтохимик е домакин на Сокол Марково, Борислав Първомай на Атлетик Куклен, Карнобат гостува на Садово, Димитровград на Розова долина в Казанлък, Асеновец приема Созопол, а Загорец Гигант Съединение. Раковски приема Славия в матч от Националната волейболна лига за жени. Срещата е утре в зала Младост. Категорична победа за Раковски в предстоящият мач срещу Славия. Това е очакването на менеджера на Димитровградчанки Петър Ташев. Утре за мен за нас е реалният резултат. Просто не трябва това мач да ме притеснява, да ме безпокои и да навкарва в някакви такива психични затруднения или както и да го нарека. Така че за мен мачът си е спокоен. Мач 3-0. Предстоящият матч старши тренерът на Раковски Габриел Айшинова ще може да разчита на всичките си състезателки. Няма контузени, всички са на лице и би трябвало нищо да ни попречи за една чиста победа. Срещата от 13-ти кръг между Раковски и Славия е утре от 17 часа. Така се разделяме. Останете с програмата на ITV, следва прогнозата за времето. Още новини може да намерите на нашия интернет сайт. От екипа ни хубава вечер и приятни празнични дни, дами и господа!